School's out for the summer. Rock and roll! Пет палави тинейджери кроят планове за лято, изпълнено с много купони, безгрижие и веселие. Но всичко може да бъде провалено от възрастна тиранична бавачка. Едно момиче и четири момчета ви молят, не казвайте на мама, че бавачката е мъртва. Не пропускайте да видите младата звезда, която очарова Америка, Кристина Ъплгейт. В лудежката комедия, не казвайте на мама, че бавачката е мъртва.